Здравейте, фенове на фентазито и фантастиката. Надявам се, че сте добре. Време е за поредния епизод на Пазителят на Зеларен. Това е моята научно-фентази история. В последния епизод Дария и Хевон се натъкват на прелесно красива лъв жена. Но тя се оказва вещица. Лъв жената се трансформира в чудовище с неимоверно дълги крайници и още по-дълги ногти. Ще продължа сега с разказа на Дария, защото в моя свят аз съм Дария. 3, 2, 1, екшън! Хевон, ние я убихме, прошепнах. Чувствах се ужасно, сякаш бях виновна за смъртта на малки деца. Бях единствената от екипажа на кораба, която беше член на Обединения космически флот на планетата Земя. Единствената с военно образование, мислене и нрав. Беше нелогично. Вещицата ни нападна първа. Не бях малодушна или пацифистка. Въпреки това се чувствах ужасно. Спокойно, драга. Хевон сложи ръка на рамото ми. Вещицата щеше да ни убие иначе. Освен това, тя те бе омагьосала. Ти се канеше да изпратиш магическата си коса. Нормално е да мислиш, че си направила нещо лошо. Преглътнах. Наистина ли? Да, хайде да тръгваме. Може би има други вещици наоколо. През останалата част от деня вървяхме и се катерихме настрани с бързо темпо по гигантските дървета с лилава кора. Нощта падна, покривайки всичко с черен вуал. Продължихме. Изумрудата скипторомеча на лъво човека излъчваше слаба, нежна зелена светлина, осветяваща пътя ни. За малко не бях изяден от жълта калинка, но моята бойна коса ме защити, като проряза две от многото й антени. Спаси ме и когато синя хлебарка искаше да ме заде. Осъзнах тежките последствия, ако бях отпратила бойната си коса. Лъво човекът отново избрах клон в средата на мега дърво, за да пренощуваме. Листата на това мега дърво приличаха на клен. Ох, толкова съм изморен, изпъшка Хевон, сядайки на клона. Може ли малко вода? Помолих аз. Лъво човека ми подаде един от меховете. Ето, трябва да се извиня за днес, казах и взех меха. За какво? Защото изядах местоположението ни. Вещицата за малко щеше да ни убие. Такива неща се случват. Да, най-вероятно ти привлече вещицата, но също така ми помогна да сложа край на живота й, отвърна Хевон. Освен това, научи ценен урок. При никакви обстоятелства не отпращай магическата си коса. Никога не се доверявай на някой или нещо, което ти казва да го направиш. Разбрано? Върнах му меха с вода. Да, друго не мога да разбера. Целият съм слух. Защо вещицата беше по-силна от теб? Тя беше клющава. Ръцете ти са огромни. Как е възможно това? Просто усмихна се лъво човека. Магия. Тъмна магия, за да бъдем точни. Силата на вещиците не е естествена. Намърщих се. Като човек от 22 век тия работи с магията не ми допадаха изобщо. Но пък това, което видях днес, противоречеше на всякаква логика. Как се става вещица, попитах. Първо трябва да си жена. Има места на този свят, които никога не трябва да посещаваш. Места, където тъмната магия тече като река. Или, ако искаш да станеш вещица, трябва да посетиш. Но това не е препоръчително. Защо, полюбопитствах? Има много причини, каза лъво човека. Най-важната е, че можеш да умреш. Не ставаш автоматично вещица, когато отидеш до тъмна река. Тъмната магия решава. Тя или ще те убие, или ще те направи вещица. Кой контролира тази тъмна магия? Никой, каза лъво човека. А какви са другите причини, попитах? Хевон заби острието на опашката си в кората, закотвайки се за нощта. Виж, Дария, слушай внимателно. Ако станеш вещица, тялото ти ще се промени. Ще се превърнеш в кръвожадно чудовище. Понякога кръвожадността е толкова силна, че подлудява вещицата. Виждал съм го. Значи вещиците пият кръв, прекъсна го. Човекът ми погледна така, сяка съм обидила майка му. Това е, което казах. Ами светлината? Какво за нея? Ами тя... вреди ли им? Ни най-малко, вещиците просто не я харесват, отвърна Хевон. Това изобщо не звучи толкова лошо. Пиене на кръв, свръхестествена сила, способност да омагьосваш, пошегувах с аз. Дария, ти не слушаш, възкликна Хевон. Вещиците са чудовища. Те не могат да чувстват повече. Любов, състрадание, уважение, страх от тъга, вълнение, радост. Те нищо не могат да чувстват. Те могат да изпитват само омраза, ярост, гняв, болка. Те нямат щастлив живот и не могат да имат. Разбираш ли? Абсолютно, отвърнах аз.
По принцип, ако видиш вещица, има само едно правило. Бягай, добави лово човека. Разбрано, отвърнах. Хелвън впери поглед в мен. Надявам се. Спи спокойно. Той се обърна настрани. Скиптър меч, защита. С тези думи светлината от изумруда изчезна, оставяйки ни в пълен мрак. Ти също, пожелах му обратно. Забрави ли нещо? Попита Хелвън след малко. Не мисля така. О, човекът въздъхна. Нещо, което искаш да кажеш на бойната си коса? О, да, бойна коса. Защита. Обърнах се към оръжието си. Съжалявам, Хелвън, напълно забравих. Не ми се извинявай. Това не е мой проблем. Аз не съм този, който ще бъде изяден, каза лово човека. Трябва да отида до туалетната, каза Дария и бавничко излезе от малката кухня. Джулия остана сама с мислите си. Тя не бе очаквала това. Тя дойде тук, за да научи истината за мисия 6. Тя дойде в името на наскоро починалия си дядо. Разказът на Дария не можеше да е истината. Беше по-скоро дива приказка. На Дария май и хлопеше дъската. И старицата все още не ми няма доверие, каза тя на глас, облягайки се на удобния стол. Дария беше поканяла в апартамента си, но тази кухня беше нещо като фоае. Истински апартамент трябваше да е огромен. Дария беше богата. Вниманието на Джулия беше привлечено от тюркоазените завеси. Близо до пода между завесите се появи котешка глава. Над нея още една и после още една. А отгоре трите котешки глави се появи глава на хъски. И над нея още една. Здравейте, Джулия се усмихна на домашните любимци. Откъде се появихте? Като отговор тя получи мяу. Какво правите тук, негодници? Главите изчезнаха и Дария влезе в малката кухня. Гладна ли си, попита тя? И зад завесите прозвуча мялкане и балкане. Не, вие винаги сте гладни. Дария погледна Джулия. Не съм гладна, благодаря, отвърна тя. Къде ще останеш тази вечер, попита Дария. Резервирах стая близо до центъра на града. В кой хотел? В къщата на Венера, отвърна Джулия. Дария седна на стола срещу Джулия. Къщата на Венера не е място за младо момиче като теб. Можеш ли да отмениш тази резервация и да резервираш друга стая? Имам няколко добри идеи. За съжаление, това е невъзможно. Дори да имах допълнителни ваучери за да резервирам друга стая, няма свободни стаи никъде в Freedom City. Средата на лятото е, госпожо Пейдж. Замисля се Дария за момент. В този случай остани тук тази вечер, предложи тя. Тук? Не тук де, в кухнята. Имах предвид в моя апартамент. Имам куп домашни любимци, но съм сигурна, че ще намерим някое удобно място за теб. Това е много щедро предложение, госпожо Пейдж, но багажът ми е там. Остави го там. Ще го вземеш утре. Сигурна ли сте, госпожо Пейдж? Не исках да ви безпокоя. Ти вече го направи, отвърна Дария. Да, сигурна съм. Ела, старата дама изчезна през завесите. Джулия се изправи и мина през тюркоазните завеси. Дневната яслиса. Тя бе огромна и хексагонална. А в центъра й растеше африканска акация. Не беше бонзай, нито изкуствена. Истинско дърво африканска акация. Дозина кучета и поне 2 пъти повече котки си почиваха на различни места из просторния хол. Всички кучета бяха разновидности на породата хъски. 3 от тях и половин дозина котки лежаха около ствола на дървото. Котки си почиваха по клоните на африканската акация. Странно изглеждащи кожа на влечуги, 100% имитация на кожа, боядисани в синьо, лилаво и зелено покриваха пода. 3 от високите стени бяха боядисани в нежен зелен цвят. 3 от другите бяха боядисани в светло лилаво. В тях бяха направени малки арки, покрити с тюркоазени завеси. Именно пред една от тях се бе застанала Джулия, с полуотворена уста. От стените стърчаха миниатюрни дървени тераски, на които си почиваха още котки. Около акациото дърво тичаха котки и кучета. Не беше ясно кой кого гони. Под акациото дърво имаше малка декоративна масичка. Беше изящна, изработена от червено дърво, метал и стъкло. Металът май беше злато. Може да седнеш тук. Дария посочи един от свободните футьойли и отиде пак в кухнята. Футьолите изглеждаха много удобни, покрити с меки овчи кожи. Джулия без колебания се настани, въртейки глава насам натам.
Дария се върна с овален поднос и го сложи на масата. Върху него имаше 2 чаши с сок от киви и красива порцеланова чаша, пълна с плодове. И така, докъде бях стигнала? Старицата седна срещу Джулия.